След като публикувахте вашата задача, професионалистите могат да кандидатстват. Виждате банер, че имате нова оферта. Иконката за известия също показва ново съобщение. Отваряме центъра за известия и кликваме към офертата. Това ни препраща директно към детайлите. Виждаме информация за професионалиста, името, рейтинга и броя изпълнени задачи. Преди да приемем, можем да разгледаме пълния му профил. В профила виждаме оценки от други клиенти, галерия с негови предишни работи и история на изпълнените задачи. Така се уверяваме, че избираме доверен специалист. Връщаме се към офертата. Виждаме предложената цена и натискаме «Приеми». На следващата стъпка виждаме съобщението от професионалиста с допълнителни детайли. Ако условията ни устройват, продължаваме. Сега избираме как професионалистът да се свърже с нас. Можем да споделим телефон от профила или да въведем алтернативен номер. Тук можем да добавим съобщение, например, кога очакваме обаждане или посещение. Накрая виждаме обобщение на офертата. Потвърждаваме, че сме съгласни да споделим контактите си и натискаме «Изпрати». Готово! Професионалистът ще получи известие с вашите данни и скоро ще се свърже с вас, за да оговорите детайлите.